Пародия! Какво има в моята чанта? Какво има в твоята чанта? Какво има в моята чанта? Какво има? Сега ще разберете! Да разберем! Това е какво има в моята чанта! Здравейте, аз съм Тидолинда. Аз съм Личинка. И днес ще разберете какво има в нашите чанти. Гледайте ни! Моята чанта, първото нещо, което ще взема е... микрофон! Вижте! Имам дори два такива, но другия не мога да го намеря. Юпите! Новата песен на Преслава! Тази ли е новата ти, за която чух или пък милионерче, не се подигравай! Давай! Бръкни по-дълбоко, имаш пари! Давай! А нещото, което аз имам в моята чанта, което ще излагя в момента, това е моя гном. Нещото, което аз много обичам, без него не мога. Следващото нещо, което аз, Тидолинда, ще извадя от моята чанта е... пистолет! Винаги си го нося в случай, че нападането между зомбитата или между извънземните и планетата започне, да съм готова. А това, което аз сега ще извадя от моята чанта, чантата на Личинка, това е моя голям календар. Винаги си го нося, защото никога не знам кой ден е. Разбира се, Лили. Следващото нещо, което аз нося в моята чанта е Долинда, пантов. Винаги си го нося, защото не искам да ходя боса по земята, но не мога да си намеря другия. Ако някой го намери, моля да ми се обади. А следващото нещо, което аз нося в моята чанта, което е жизненно важно, това е шампуана ми. Винаги си мия косата по време на час. Това е важно. Трябва да имаш хубава коса. Следващото нещо, което аз, Тидолинда, носи в моята чанта е Арио таблетки. Това е много важно, защото забравиш да си напръскаш парфюми, трябва да миришеш на хубаво момиче и с периги. Или отиваш на училище и дрехите ти мириша. Да, и с периги, момиче, и с периги. Какво да се пригравате ли? Да, и с периги, момиче, и с периги. Другото нещо, което всяка жена трябва да има в своята чанта е един мини гардероб. Тук си държа обувките, тук си държа шалцата, тук си държа дрехите и разни работи. Това е жизненно важно. Да, наистина си е така. Следващото нещо, което аз нося в чантата си е мастика пещерска. Винаги си я нося. Забравям да си купя вода, значи винаги си я нося. Хайде, Тидолинке, пип. Ама очишето ма! Не дей ма, очишето ма! Добре, ма! Пи! Давай, бе! Мастика пещера! Мастика пещерска! Тук сега започваме кючека мастика! Тя малко пияна стана! Мастика пещерска! Аз, Личинка, винаги си нося нещо важно. Голям часовник, защото никога не познавам буквите и цифрите по моя малък часовник. Затова си носи голям. Да, нужен е. Следващото нещо, което аз, Тидолинда, носи в моята чанта е възглавница и лампичка, която свети в различни цветове. Ето, но сега е свършила батерията. Трябва да си заредя, че на училище, ако не свети в част по математика, аз друго какво ще правя? Да спи! Да, разбира се, трябва. Съня е важен за човека, брато. Трябва в част по математика, трябва малко да легна, да поспя. А мен ме страх там от тъмното и ако нямам лампичка, какво ще правя? Ами възглавничката ми. Да, така е. Следващото нещо, което за мен е много важно и за другите хора от класа ми, това е универсална мъжа за коса.
Естествено, момченцата с къдрава коса са грозни, затова ние ги изправяме и те стават момченца с права коса. Изправяме и себе си, но когато едно момче изправя коса е по-секси. Разбира се, а това е много важно за нас. За днешната младеж. Разбира се, да, така. Следващото нещо, което аз нося в моята чанта е лепило. За да залепи устата на госпожата. Да, когато много говори, започва да ми писва. Малко съм го позвършила вече. Нещо, което за мен винаги е важно да нося, това за семена, за да си посадя растения в част по български. Защото госпожата ми се каза, че не правя нищо, ето аз правя нещо. И после пак и се кара. Кажете каква госпожа е това? Каква? Несправедливи хорица! Разбира се, така. Това беше всичко от нашите чанти! Чао! До нови срещи!